се въвеждат производителите на всички артикули, различни от стъкла и контактни лещи, и техните доставчици. За всеки производител се задава видът на артикулите, които произвежда. Ето как става това. От бутона нов производител добавяме нов ред и въвеждаме името на производителя. След това добавяме видът на артикула, който произвежда. И накрая добавяме доставчика, който внася в България тези продукти. Записваме промените и с бутона ОК излизаме.